Парфюмеристката от Монако е изпълнена с романтика и букет от аромати книга, която ще ви отведе в Монако и в един от най-вълнуващите периоди в живота на Грейс Кели, в който тя се влюбва и омъжва за принц Рение III. През май 1955 г. красивата актриса Грейс Кели посещава филмовия фестивал в Кан, където е безмилостно преследвана от британски фотограф. В това безисходно положение Грейс попада в парфюмериен магазин, в който собственичката София я прикрива, отпращайки репортера и така съвсем неволно двете жени създават връзка, която продължава цял живот. Впоследствие Софи е поканена да създаде сватбания парфюм на Грейс Кели, а същият този репортер е поканен да направи една от първите фотографии на събитието. И сега предстоят съдбоносни срещи, страст и трудни избори, способни да оставят трайна следа в съзнанието на всеки читател. Парфюмеристката от Монако е история, изпълнена с вълнение, любов, трепет, аромат на парфюм и доста неочаквани развръзки.